Здравейте! Днес ще продължим с темата с 10 типа клиенти, които веригите от магазини и техните служители не харесват или мразят. Шестият вид клиент, това е нещастникът. Той извършва тежък труд, с ниска заплата, има истерична съпруга, която го кове в къщи, има роднини алкохолици, 2-годишни деца, шеф тиранин. Такива хора имат един работещ начин да повишат самочувствието си, което малко е потънало на дъното. Отиват до най-близкия магазин и там организират моноспектакъл. Обслужването ви е лошо, цените са високи, опашката е дълга, обадете се на администрацията, вие знаете ли кой съм аз, утре всички ще си търсят нова работа. Леле, как да се спасите от такъв клиент? Той получава своите 15 минути слава. Представлението свършва, вадил си е душата своята и на продавачите, които са на работа. Дали е красив случая? Поне малко се е почувствал като мъж, а сега е време да се прибира, възможно най-скоро, че жена му ще го гони за закъснението. Седмият клиент. Пълна къща, пълна къща. Всеки касиер е длъжен да следва строго разписан сценарий. Предложете пакет, стоки от касата, попитайте дали купувачът се нуждае от проверка. Ако това не бъде направено, тогава се счита за неизпълнение на служебните задължения. Дори ако купите една дъвка, очевидно лесно може да я носите без опаковка, тогава пак ще ви бъде предложено да си купите друга. Това са просто тези правила, част от работата на човека на касата. Преди да отговорите с поредната забавна шега, помислете колко пъти вече е прозвучала днес. Например, вашите 10 лева е само част от алгоритъма. Когато продавачът получи парите, трябва да каже сумата на глас, а не причина да демонстрирате съмнително остроумие, като отговори сега вече е ваша. Осмата категория са така наречените строители. 10 мъже с мръсни и големи пухени якита са кошмар за строителите, за служителите в магазина. Те могат да замърсят други купувачи и да станат причина за ругатни в търговската зала. Те могат да ударят и счупат нещо на рафта или просто скрият половината кафе в широките си джобове. Освен това, тези другари идват в тълпа и незабавно отиват в отделите с най-бюджетните стоки. В полето на тяхното нападение редовните клиенти не могат да намерят продукти, които лежат на обичайното си място от седмици. Деветата категория на приятен клиент, това е наследникът. Колко доволни са продавачите, когато 2 минути преди затварянето на магазина в него се втурва приятел с думите «Ура!» или негов колега, който моли всички успешно да направят път и да го оставят да пропусна опашката, защото той трябва да има време да пробие с кутия алкохол преди 23 часа. Някой се отказва против такава си хота и започват спорове. Ако нашият забързан човек все още не е имал време да купи желания пакет, тогава започват най-комичните опити за преговори за продажба покрай касата. Всъщност в края на 14-часова смяна служителите нямат енергия да се справят с конфронтацията и просто искат да затворят магазина възможно най-скоро. Вкъщи ги чакат роднини и вечеря. Никой не харесва тези пристигнали в последния момент. Десетата категория, това са всички тези, които блокират пътеките и пречат на другите клиенти, но и служат като чудесен склад, където майките постоянно забравят стоките. Никой не смее да провери. Любопитно е, че когато ги спрат на изходи от детското столче, си извади храна за няколко десетки лева, тогава почти всеки втори излиза с изречението: «О, детето вероятно е дръпнало всичко това, но аз не съм го забелязал». А на камерите може да видите как изненаденото дете гледа мама, която зарежда с алкохолни напитки и скъпи колбаси мястото под неговото столче. Или защо не нахраните детето си направо в магазина? Нека изяде банан или изпие пакет сока, която с опаковката просто хвърлете под кошницата. Винаги може да стегнете класиката, детето го грабна и спи, но аз не забелязах. Не винаги това е вярно. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!